26 години си вече, ми трябва да имаш приятелка. Трябва да се ожениш. Добре, ай не се жени. Обаче едно внуче, нали така, все пак, докато още съм млада, мога да издундуркам. Искаш ли да можеш да свалиш всяка жена, която си пожелаеш? Правим един ускорен курс, на който се изучават специалните техники на Дон Жуан. Може да програмираш съзнанието на жената само е така, с думички. И тя може да прави всичко, което пожелаеш. Схващаш ли всичко, което пожелаеш? Не си прави илюзии. Нямаш никакъв шанс. Че на мен какво ми? Някога изобщо заговарял ли си жена? Не, аз имам толкова неща за вършене. Само за седмица вие ще може да удвоите. А защо не да утроите резултатите, които имате до момента? Къде попаднах? Знаех си, че не трябваше да се забърквам в това. Нашето братство се нарича Ордена на Дон Жуан. Бас ловят, че могат да те накарат да се влюбиш, когато си пожелая на тая маса. Интересно. Извинявайте, искате ли да ви направя един тест? А искаш ли да ме оставиш на мира и да се разкараш? Давай следващата, тук се издъни. А целувка за лека нощ? Тай ме целувам. Браво. Не карай жените да те гонят. Вам се лепиш като катетър. Ние пък кои сме? Ние сме готините пичове. Ние сме пълните лузери, брато. А, брато, къде спомняте? Не, паня. Искаш ли малко да се поцелуваме? Малко. Малко, ако и кажеш много, ще се стресира. Ако не бях гей, до сега съм те свалил. Какво беше това? Нищо? Нищо ли? Това беше сексуален тормоз. После я питаш дали иска да правите секс. Надявам се ти да си запазил това, което харесва в теб. Кое? Беше истински. Само това ли? Малко ли? Малко е. Курсът започва съвсем скоро.